Създадахме тази компания преди 17 години с ясната визия да правим нещата както трябва. Ние обслужваме над 800 000 клиента. Повече от 20% от активното население ползва услугите ни почти всеки дневно. Преди 3 години имахме амбициите да станем най-големия оператор за доставки в България. В момента това еволюира до най-големия доставчик на такива услуги в Югоизточна Европа. Това е нашата визия за развитие. Не сме спирали през това време да инвестираме и в технологии, и в развитие на хора. В момента за нас работят над 2000 човека. Имаме пълно покритие на цялата държава, като доставяме от документални пратки до палетни пратки, включително и транспорт. Извършваме логистични услуги за нашите клиенти. Всички тези услуги са подсигурени както от добрата подготовка на нашите кадри, така и от високите технологии, които постоянно се стремим да внедряваме в нашите процеси. Speedy е компания, която има късмета в последните години да работи в една индустрия, която се развива изключително динамично. Това винаги е налагало да се фокусираме върху подбирането на най-доброто като технологични решения за нашия бизнес, най-доброто и най-практичното за нашите операции. За 4 години ние успяхме да удвоим бизнеса си, като съответно това породи други проблеми, върху които ние трябваше да се фокусираме. Решаването на проблема с по-ефективното управление на продажбите наложи да потърсим решение, ефективно софтуерно решение, което да оптимизира и направи бизнеса по-лесно управляем. Тъй като мащабите, които ние достигнахме, обслужването на един брой клиенти в размер на над 700 000, изисква съвсем други подходи към управлението на този процес. След проучване на пазара и провеждане на срещи с компании, предоставящи подобен тип услуги, борда на директорите на Speedy взе единодушно решение, че най-добрата система е Salesforce. Salesforce е продукта, който отговаря на нашата нужда и на все по-нарастващите потребности и изисквания на нашите клиенти, партньори и служители. Идентифициране на софтуерното решение е само първата стъпка от този процес. Като втора стъпка за нас беше най-важно да намерим правилния внедрител, достатъчно опитен, достатъчно добре разбиращ бизнеса и нуждите на бизнеса, за да направим едно сравнително лесно и бързо внедряване, което сравнително бързо да доведе до резултати. Избрахме NextConsult като компания, която е изключително опитна в управлението и внедряването на софтуери за различни бизнес процеси. Процесът по анализ и внедряване мина изключително гладко и за наша най-голяма изненада търговският екип възприе системата изключително положително и с голям ентусиазъм започна работа с тази система. Дори екипа на внедрителите беше много приятно изненадан, че хората от началото на работния ден до края на работния ден са в системата. Една от най-важните ползи на тази платформа и предимства е продажбата на място. Всеки един от нашите търговци може да продава по всяко време от свой компютър, телефон или таблет на място при клиента, да сключва сделки, да преговаря с него. Бихме искали да дадем своята положителна оценка на консултантите от NextConsult, благодарение на които успяхме в изключително кратко време да внедрим платформата и да я въведем в експлоатация. В лицето на NextConsult намерихме компания, която от една страна разбира от оптимизация на процесите и от друга страна разбира и от IT процеси, така че да обвърже двата свята.